за кумовете. Сега да чуем колко възторжено можете да посрещнете младоженците. Дами и господа, в този празничен ден сме заедно, за да отбележим едно щастливо събитие в живота на Евелина и Калоян, техния сватбен ден. Преди да пристъпим към подписване на акта за граждански брак, е необходимо пред мен, като представител на държавната власт, в присъствието на законните ви свидетели, да потвърдите взаимното си съгласие. Калоян Недев Колев. Съгласен ли сте да сключите граждански брак с Евелина Пламенова Нарлийска? Евелина Нарлийска, вземате ли за свой законен съпруг Калоян Колев? Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя